Благодаря. Добре дошли на всички. По този, надявам се, хубав повод и че ще бъде успешен. Основаването на гребането за хора с увреждани. Идеята не е отскоро. Ние си говорим отдавна с Румяна и с други приятели. Как можем да въведем този спорт и в нашата страна. Разбира се, аз лично имам наблюдение вече, за първи път се направи такъв опит на световната сцена на гребането, на световното първенство 93-та година в Прага тогава. И от тогава тази дейност се опитва да се наложи в страните, така че да се стигне до онова ниво, което да позволи да се въведе като основна и официална дисциплина на световните първенства. Това става за първи път 2002 година на световното първенство в Севиля, където Руми стана и световна шампионка. И от тогава този вид гребане набира непрекъснато скорост, като се увеличават участниците, увеличават се и дисциплините. За първи път 2005-та се взе решение този спорт да стане и официален олимпийски спорт и първата му премиера беше на Олимпийските игри в Пекин. Мисля, че в България много трудно ще се намерят средства и така подкрепа, ако се очаква само от държавата да стане този проект. И поради тази причина решихме да съберем усилията на няколко страни. Разбира се, с възможностите ние, които федерация имаме като знание и как так може да стане това, какви са правилата, какви са процедурите, защото са доста сложни. Самата класификация на състезателите е много сложна. И ние по всяка вероятност ще се наложи да викаме специалист отвънка, защото в България няма такива в момента, които да ни посочат кои състезатели са подходящи за кои дисциплини. Много се надявам, разбира се, на помощта на Руми, която с ентусиазма си и с въздействието си, което има върху хората, ще може много да допринесе за успешното реализиране на този проект. И, както казах, без помощта на извъндържавни институции, този проект няма да има шанс. Разбира се, идеята на ОББ да подкрепи такъв един проект е чудесна. И се надявам, че наистина ще успеем. Няма да е лесно, тъй като самата ни база не е подходяща в България. И ще се наложи някои и преустройства и нагаждане на базата, за да могат такива хора да имат достъп да упражняват спорта. Това, което искам да кажа е, че в последните години наблюдението ми в страната тук и така бих казала, че това е основната мотивация, от която изхождам, за да започнем да дадем такъв старт, такава инициатива да се занимаваме с такива хора е, че в последно време в България много малко хора, много малко родители изявяват желание децата им да се занимават с даден вид спорт. И когато ходят на спортните площадки и даже когато са в часовете по физическо, ходят на сила. И когато нещо става на сила, то не се получава. А това са хора, които имат желание да се занимават с даден вид спорт. Хората, които са с увреждания, са много мотивирани и искат да получат много внимание, искат много от тях искат да се занимават с спорт. Никъде тук в страната ни нямат такива условия. И последната ми, така бих казала, последният път, когато това нещо най-много ме мотивира, това беше на тържеството по случай 10-те най-добри спортисти на България, когато нашите параолимпийци бяха поканени на това тържество, но никъде, които имаха два медала от Олимпийските игри, но никъде в сценария
не ги споменаха, а те също са хора, които, бих казала, са част от нас. Те също са спечелили олимпийски медали, така както ние сме спечелили. И след като бяха поканени там, поне една дума и едно благодаря трябваше да им се каже. Това мисля, че моя упрек към новия холдинг, който организира тази церемония, и към вестник Труд, които казаха, че те не са хора, които трябва да бъдат, че те трябва да бъдат интегрирани. Да, те трябва да бъдат интегрирани, но те са част от нашето общество и трябва да им обръщаме внимание. За това аз искам с цялата си сърце и душа и с това, което като спортист мога да мотивирам младите хора и не само младите. Мисля, че този спорт няма възрастови ограничения. Всеки може да се занимава с него. Имам в предвид хора с увреждания. Да заповядат. Никой няма да им обърне гръб и всеки един от нас ще им помогне. Надявам се с старта на тази инициатива да привлечем много хора и съм сигурна, че те ще имат желанието, не само те, и техните родители, и всички около тях близки ще имат желанието и ще бъдат доволни от това техните деца, техните близки да намерят собствената среда, мястото и хората, които са с техните проблеми. За мен това е много важно. Едно подрастващо дете или човек с такива увреждания да намери точното си място, защото в днешно време те го имат това. И за да не говоря дълго, надявам се също така, тъй като спортист, аз искам да си поставим цели пред нас и защо не 2012 година да имаме лодка, която да участва на Олимпийските игри в Лондон. Като и аз след Олимпийските игри си позволих да почивам дълго време, близо 6 месеца. Имах нужда от тази почивка. Миглена се завръща след 3 годишно прекъсване и мисля, че добре, бързо навлязахме в спортна... Не мога да кажа в спортна форма, защото не сме още в спортна форма, но дистанцията, която е от 2000 метра, е доста трудна за хора, които не са се състезавали дълго време. И мисля, че ни беше трудно да почувстваме дистанцията. И не се оправдавам с това, защото ни предстоят още 2 месеца и половина подготовка за световното първенство. И мисля, че ще успеем да се адаптираме към дистанцията и изобщо към самата дисциплина. Да, ще имаме още един старт от Световната купа в Люцерн, който е другия месец. И там се надявам вече, така сме си поставили двете задача, освен задачите, които ни е поставил нашия треньор, да се помъчим и по някакъв начин да се класираме или четвърти, или да успеем да вземем медал.